Make the ground shake. И здравейте хора, аз съм Блейзър TV, днес ще играем на CS. Понеже нямаше никой в серверите и играя с един с ботки. И ще сме контртерористи. Нямам патрони. Добре, избихме ги. О, нарекохме. Умряхте ли, лай? Терористчета. Добре. Ще отида. Не видя какво става там. Тръгна се на другия сектор. А! What? Това как ми изключи? Добре. Да видим нашите зелено. Се представят много зле. Колкото си изглежда и това. А! Да по-късно да планат. Орли? О, добре. Свърши време. Ей, най-после. Мали. Се коста. Снайперче. Това е просто уникалният снайпер. What? Пак не го е. Мали! Мали, бегай! Тук секторът е лош. Там не идват всички. Добре, това беше яко. Вау, 7-0! Добре, това е мали. Добре, да вървим. Хайде. Давайте. Мали 3 на 2. Брандън, това Брандън скала. Терка сме да се набълхове да пада. Омага, за втори път това се повторя. Ега. Так. Малко хелмет. Така. Те какво трябва се да правят? Не се прави така, бе, хора. Ето така се прави. Омага, да вървим в другия сектор. Не, те са тук. Айде. Блейзър ви трябва. Атка.
Ей, мали! Лък! Оу! 10 долара съм. Това е Лаурин, дай да го снимам. Да, наш. Добре. Притеснявам се него да не ги трепа най-чупи за прости. Айде, отиват си. Айде, Брандън. Брандън е... на кое място? О, мага, той е 3 дни. Няма ли един път да ги стрепаем, мое? О, ей, това ми трябваше. Ево. Добре. Аз съм. Нямаме бомба. Нали те захвърляме? Нямаме. Чакайте се да празим този. Ого! О! Да бомба... Кога е? Абе, те, кой не ме е позволил да хода там? Майка ли дева. Това са наши. Брандън! Брандън, колко? 5-3. Аре, хора! Абе, дойдете, ако не оставете на мен. Майка ти бива. Тако да я бе заредява. Трябваше да си взема и да фоткита. Така малко патронки. Дефолт кит е това. Това ми трябва. Добре, това вече трябва да си вземем. Просто този дефолт кит много повече ми помага. И имам по-голям шанс. Тук аз няма да се отделям. Те ще раздържат на няколко отряда терористи. 10. Омага, бързо в сектора, там всичко става. Там всичко просто... Да видим се какво ще стане. 15 съм. Там никаква. Това наш. Няма бомба. Те са изтървали! Майко мил. Нови! Тъпанари. Умрете! Умри! Бах ти Орина! Айде! Терорист! О май гад! И колко е? 2 на 3. Кога? О, верно, че избухне бомбата. Това ми е много любимо оръжие. Къде е акато? Къде беше акато? И сериозни, сега оставаме с един пищов. Такио! What? 16-3. Не. Просто не сме много по-добре.
Някой. Не, така, идиоти. Заминахме се. Айде. Те да ги изтребят няма шанс. Мали. Те чакните. Малите терористи. Автомазните. What? То кой ще го лови? Айде! Остана 3 на 3. Ори не е бахти човек. Осмис. Си резервни патрони. Добре. Това вече ми помогна. Ще ми помогне да не ми свършат патроните. Вау! И за какво лагна? За какво лагна такава е? Окей. Дами и господа, така, както виждате... На вас сигурно не ви е лагнал, но на мен ми лагна и то здравата. Бах ти какви оръжия има да е. Бах ти мощните. Омага той ори 6-5. Бихме ги бе. И ще играем до... Колко победни, да знам. 5. Айде. Че преди малко се преврах от даскал и съм изморен. Но няма с кой да се чека, това е проблема. Добре сме защитили без сектор Б. Сега да видим кой ще направи футбола. Дали терористите или контртерористите. Айде! Браво! Това че стана твърде много. Това е Георгия бахти човек си. Слагай го, идиот. Удим. Капа да война. Фак. И какво стана сега? Айде. Майко ми. Те май имат голям късмет. Взехме ли нещо като бомба, задимяваща? Ай! Стига добре хора, това беше от мен. Аз бях Blazer TV и играех малко на CS. И чао!